Да. Отвън да зелено, отвън да червено. Твоя майка е. Цял ден спи на бука, нощем започва да буха. Да. Сирен се гриска и в дупки се кискат. Седия е той зелен с големи зъби зареден. Живее в реката Нил и никак не е мил. Околото зелен и моркови обича. Зайчето. Пролет се облича, есен се съблича. Червото. Червото, да. Бели крашинки от небето капят, но ако е топло, бързо се разтапят. Да. Остро. Шие кукли за деца. Мамо, що е? Игла. Да. Барен е метър 50. Има гребен на главата, дадени сами перата. Така ли? Като го надуеш, то е леко и лети, но ако го возиш, снег ще изгърни. Този дребен въртолет носи ни прашец и медец. Да. Цяла зима спи в пещерата. Лято медведь ще търси мечката. Никна птица от главата, а пък с крилата на крилата. Да, слушай. Не се чули отговор. Да. Така. Приятел. Пълен, кошер, чели, летен, пустявен, зимен, оживява. Лято. А сега. Айде, бабко. Айде, бабко. Бабката помага. Айде, бабко. Не сме били в учеб в това. Айде да помогнем тогава на таткото. Какво е това, деца? Училището, точно така. Добре, език. Вие пазете тишина. С крива е на и и тиня. Камил. Да. Браво. Пуши, свири, крака за него на Берон се чака. Плака ли? Пустра червена така в небето и стомана. Дъга. Сиво, сиво, страхливо, сиво, сиво, страхливо и много страхливо. Зайчето. Доволни ли сте от отговора? Да! Тогава имаме Тогава да почерпиме родителите за верните отговори. Съгласни ли сте? Да!
Бърборани, сладорани, кълпазани, от конкурс тук всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Стане ми малко скучно, ставам Бърборана, а приятелката звучно казва да престана. Другите тогава шумно, весело се смеят, а на мен не ми се иска даже да запея. Бърборани, сладорани, кълпазани, от конкурс тук всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим. Браво, деца, не забравяйте да се трудите, защото умни хора порастете, книжки трябва да четете. Ето аз сега се тръгвам да оставам в ръцете на друга мъдра книга. Нашата читанка. С Богом, шарно букварите, стой вътрешно, не избелял, спи и почивай си, макар че мъните не жал. С Богом, миличко букварче, ти завърши първи клас. Малко ми е жал, макар че имам си читанка аз. Много съм доволна от нашата среща. Видях колко много знаете и можете. Вярвам, че с любов ще разгръщате и моите страници. Но нека сега и аз да ви попитам. Всички го погледнете и се водят цялото ли?